ви, че сте тук. За мен е чест, че имам възможността да ви представя една актуална и по-скоро жизненно важна тема за холистичното здраве и холистичната медицина. Казват, че добрият лекар лекува болестта, но великият лекар лекува пациента, който страда от болестта. В този смисъл след думите на Хипократ, който е казал: по-добре да знаем кой е човекът, който е болен, отколкото от каква болест е болен. Хипократ е твърдял, че да си здрав означава да си постигнал хармония както със самия себе си, така и с околния свят. Тези принципи, изречени от бащата на медицината, са в основата на холистичното здраве и холистичната медицина. За холистичното здраве и холистичната медицина чуваме все по-често. Холистичната медицина подпомага естествения стремеж на човешкият организъм към самооздравяване. Думата холистичен идва от гръцката дума холос и означава цял, интегрален. Вижте трите енергийни нива в човешкият организъм. Те са духовно, умствено и телесно. Умственото ниво е свързано с мисленето и творчеството, емоционалното с чувствата и настроенията, а физическото ниво включва всички органи и системи. Нека да разгледаме всяко едно ниво по-отделно. Ще започнем от най-високото ниво, умствено-духовното ниво. Умствено-духовното ниво е тази част от организма, която отразява промените в възприятията на индивида. В йерархията на умственото ниво, след духовното идват умствените процеси, способността да сравняваме, анализираме и изразяваме начин на мислене и идеи. Или това е нашия филтър, през който ние приемаме себе си и света около нас. Именно нашите мисли отразяват нашето поведение като факти, а те се определят от нашите ценности и убеждения. Ценностите и убежденията могат да бъдат градивни и да ни донесат холистично здраве, но могат да бъдат и разрушителни и да ни доведат до болест. Духовната страна на човека е най-висшата му част. Именно тя позволява еволюцията на индивида. Израз на нашето духовно-умствено ниво е емоционално-психическото ниво. То се изразява в нашите страхове, чувства и емоции, желания и спомени. Именно те са причина за нашето здраве или обратното, за нашето разболяване. Емоцията се изразява в различни емоционални състояния. Например, любов, омраза, радост и тъга, както и между нашето да или не, отразени в спокойствие или тревога, вяра или доверие, сигурност или несигурност. Обикновено изпитваме различни емоционални състояния от единия полюс до другия. На емоционално ниво човек е здрав до толкова, доколкото храни положителни емоции. Те водят до чувството за щастие. Колкото повече негативни чувства изпитва човек, толкова по-малко той е здрав на емоционално ниво. Всичко това се изразява в физическото ниво на човешкият организъм. При общо приетата сега практика в алопатията, при определена съвкупност от симптоми се поставя име на някаква болест, но сами по себе си симптомите не са болестта, а представляват уникалния начин на телесна реакция на организма към справяне с стреса. Според холистичния подход, болестта е само една. Тя представлява разстройство на жизнената сила на човека. Това се изразява в различни емоционални състояния от единия полюс до другия. Според типа човек е в зависимост как той приема дадена ситуация, емоционално, според неговите ценности и убеждения. Затова, когато се определя лечебният план, трябва да се взема под внимание именно различията между хората, уникалния начин на живот и нужди на всеки. Или, в други думи, трябва да се лекува болния човек, а не абстрактни болести. Известно е, че конвенционалната медицина лекува болестта, но не премахва причините за нея. Често симптомите са потиснати и човек изглежда здрав. Понякога изглежда, че острото състояние се е оправило, но в последствие установяваме, че цялостното здравословно състояние се е влошило и острата болест е преминала в хронична. Как се появява болестта според холистичната медицина? От холистична гледна точка, болестта се появява в човешкият организъм в следствие на
положение на психично ниво. Трите основни фактора за нашето здраве са 70% начин на мислене, 20% начин на живот и 10% начин на хранене. Съществува иерархическа система по важност и в трите посочените нива – емоционално, духовно и умствено. Заболяванията възникват отвън навътре, от по-маловажни органи и системи към централните и от по-нисък иерархически порядък към по-висок. При холистичната медицина човек оздравява тогава, когато повиши нивото си на жизнена сила. Холистичната медицина се основава на няколко основни метода на лечение. Един от тях е хомеопатията. Хомеопатията се основава на принципа на подобието, т.е. лекарството наподобява тези симптоми, които се забелязват у болния. Хомеопатичните лекарства могат да бъдат с растителен, животински или минерален произход. Друг метод за лечение е цветотерапията, известен още като лечение на доктор Бах. Цветотерапията подпомага за оздравяване на финно вибрационно равнище, като преобразува негативните нагласи на организма в позитивна. Доктор Бах казва: болестта по същността е резултат от конфликт между душата и ума и никога не може да бъде изкоренена, освен чрез духовно и умствено равновесие. Има редица иновативни уреди за лечение. Такива са квантовата диагностика за лечение от последно поколение, биорезонансна апаратура, скенар терапия, лазерна терапия. Квантовата диагностика е бърз, точен и неинвазивен метод на изследване. Предоставя картина на функционалното състояние на организма. Скенер терапията е създаден по секретна руска космическа програма, генерира електроимпулси, които непрекъснато променят формата си на база биологична обратна връзка. Организмът сам постоянно коригира получените импулси в зависимост от потребностите си. С лазер терапията има преди всичко биостимулиращо въздействие. С позитивен и дълготраен ефект са биомейкотерапията, подпомага и поддържа симетрията на тялото. Суджок терапията работи на база активиране на важни точки в тялото. Цветотерапия, ароматерапия и водолечение. Цветотерапията, ароматерапията и водолечението са изключително релаксиращи и възстановяващи жизнената сила. Изборът на холистичен метод на лечение не може да бъде направен без поставена диагноза от холистичен лекар и направени необходимите изследвания. Рене Диго казва: да разрешиш проблемите, свързани с болестта, не е еднозначно с това да направиш някого здрав и щастлив. Последното изисква мъдрост и проникновение, които са отвъд медикаментите и терапията. Здравето не се измерва с липсата на видима болест, а с начинът на мислене и съдържанието на живота, който водим. Казват, че ключът е в нашите ръце. Да живееш здравословно е въпрос на интелект, желание и воля. Заслужава си. Благодаря ви за вниманието.